Затова Господ каза на Соломона: понеже това е сторено от тебе. Това Господ подигна противник на Соломона, едомеца Адат, който бе от царското поколение в Едом. Защото когато Давид бе в Едом и военачалникът Йоав възлезе да погребе избитите, като беше убил всеки го от мъжки пол в Едом. И Адат придоби голямо благоволение пред фараона, така щото той му даде за жена Балдъза си, сестра. Отпусни ме да си отида в моята страна. Ами от що си лишен при мене, те искаш да отидеш в страната си? От нищо. Но както и да е, отпусни ме. Затова Господ каза на Соломона: понеже това е сторено от тебе. Той Еровоам Наватовият син, ефремец от Сарида, Соломонов слуга, чиято майка, една вдовица, се наричаше Серуа. Вземи си 10 части, защото така казва Господ Израилевият Бог. Ето, ще откъсна царството от Соломоновала ръка и ще дам на тебе 10 племена. Баче ще отнема царството от ръката на сина му и ще го дам на тебе, си реч 10 племена, а на сина му ще дам едно племе. И ако слушаш всичко, което ти заповядвам, и ходиш в пътищата ми, и вършиш всичко, което е право пред мене, като пазиш повеленията ми и заповедите ми, както правеше слугата ми Давид, тогава ще бъда с тебе и ще ти съградя непоклатим дом, както съградих на Давида, и ще ти дам Израиля. И чрез това ще оскърбя Давидовия род, но не завинаги.